бил сте вече, Далай Лама. А в психиатрията бил ли сте? О, я да вървиш по дяволите, от качалка нещастна. Какво? Аз да вървя по дяволите? Ей сега! Може ли поне един ден да като хората в този проклет град? Какъв хубав ден е днес! Слънчев! За пръв път виждам хубаво време тази година. Кой ден сме днес? Някой си. И все пак, кой ден? Денят на страшния съд. Съдбата чука на вратата ни. Всеки ден е уникален, скъпа. Един път чука съдбата, друг път чука пролетта. Навън всичко изглежда толкова чисто, защото слънцето е погалило земята. Така ти се струва от 10-ти етаж. Слънцето е още ниско. Долу няма начин да не е кално. Мартенско време, март. Но е предвестник на пролетта. А ти си толкова красива през пролетта. Докато не се запознахме, обичах повече зимата. Сребърните шапки по планинските върхове. Огледаното замръзнало езеро в парка с виртуозните кантьори. Карах ски. Спусках се от върха на планината, чак додолу, до града. От върха на планината надолу. Каква графика на живота ти? Графика на моя живот? Какво искаш да кажеш? Всъщност аз също вече предпочитам повече зимата. Колко рядко жените правят подобен избор. И от кога? Ами напоследък да. Зимата поне е предсказуема. Кристална нощ, студено утро, снежен следобед и вечерни заледявания. Един вечен кръговрат с минимални изненади. А през пролетта един ден слънце, на другия буря, топъл вятър и тък му тръгнеш по блузка и по-долу присъска мартенски снежец. Ей тъй, колкото да ти префасонира новите обувки. Знаеш ли, говориш така, защото никога не се научи да мечтаеш. А ти някакси пък прекалено мечтаеш. А ти някакси прекалено практична. Пролетта е промяна. Динамична промяна на чувства и настроение. Не е ли прекрасно, макар и по-женски, изненадващо? Аз признавам, съм практична жена. За мен пролетта е задължителна смяна на туалети. И по този повод ви сте пред огледалото. След въртичане по магазините, връщане отново пред проклетото огледало, което винаги е било враг на женското самочувствие. Затова жените се дразнят от проблемите. За тях пролетта е един кален сезон с непостоянни температури и непредвидими валежи. Мисля си, че жената се оглежда в очите на мъже, който обича. В очите на всички мъже, ако трябва да бъдем честни. Браво за това откровение. Аз ще да ти предложа да щупим огледала. Щях да приема, ако не се дразних от промените. Така е, то това е важните реши проблеми. Мечтателите не решават проблемите. Те ги използват като повод за празни размишления, за нескончаеми анализи. Проблемите им са храна за душевни страдания. Да. А за жените проблемите са просто повод за ужасно главоболие. Кой е отсреща? От банката? Да, аз съм. Да. Но закъсняваме с вноските. Съжалявам. Каква лихва? Но това може да убие хипопотам дори. Всички имат проблеми. Не ви интересуват моите. Какво ви интересува тогава? Интересувате се кога ще погасим лихвата. Похвален интерес. Интересно ви е къде ще живеем, когато банката ни вземе жилището? Благодаря за вниманието. Чао! Да. При мъжете проблемите явно водят до косопат. А при жените до радикални решения. Отивам при нашите. Моля, от един финансов проблем правиш огромен семейен конфликт. Огромен
огромен финансов проблем. Ипотекирахме жилището, защото ти искаше да отидем на екскурзия до Париж, Виена, Рим. А не ти стигна и това, а реших да отскочим и до Мачу Пикчу. От другата страна на Атлантика сякаш става въпрос да прекусим Панчаревското езеро. Щяхме да осъществим една голяма мечта. И да има какво да разказваме на децата си. Но това бяха и зад твоите мечти. Бяха. Защото изкарчихме парите по молове и луксозни заведения. По нескончаеми приятелски партита. Това, скъпа, аз го наричам конфликт на интересите. Остава сега да ми развиеш теорията за проблемите, които раждали конфликтите, а които конфликтите били и майката и бащата на драматургията, която раждала изкуството, например. Но се оказва, че то не изплаща ипотеката. Тръгва се, когато кораба потъва. Искаш да умра достойно на мостика като капитана на Титаник ли? Разбирам, че проблемите са в основата на семейните конфликти. Най-после! Но не може да бягаме като клубове. Хора сме все пак. Как сам да изплатя жилището? Сам? Че защо сам? Ела! Седни тук. Сам. Ще си плащам, за да не зависи от празни мечти. Аз ще ти плащам издръжка. Така както мъжът плаща издръжка при развод на майката, за да гледа детето. Поне да имахме деца. Деца? Та ти се оказа чисто и просто едно детенце. Много деца щяхте да ми се насъберете. Мечтанията раждали музиката и картините. Но за да видят хората картините и за да чуят музиката, трябва да има построени зали. Кой строи залите? Предприемачите. Ето как някои мъже трансформират проблемите, като строят зали и печелят от това. А жените какво? Какво правят жените, когато се сблъскат с проблемите? Напускат потъващия кораб. Ами не им остава нищо друго, освен да родят детето на брега поне. Затова напускат потъващия кораб. Разбира се, ако са заплодени от някой прекалено потентен творец. Ти да не си бременна. Или тръгват да работят, за да издържат неразбрания гений. Намерила си по-доходна работа. Или изневеряват, за да не забравят, че са жени. Това признание ли е или критика? Дружеско тебе. Аз ли съм неразбрания гений? Ти за гений ли се имаш? И похотлив творец? Иска ти се. Добре. Злостна шега. Ти си чисто и просто неконструктивен гений. Съжалявам, че някога философствах за биологичната алчност на човека и за съдбата на планетата. Ти си от мъжете търдовци, които могат всичко и нищо. Може би трябваше да отида да залесявам отново усечената бразилска джунгла или сибирския лес. Ами ако това щеше да ти донесе пари, да. Виж? Не може да се разчита само на парите от найма на таванчето, което сега ще ни вземат бърба с жилището. Виж и детски песнички. При това с успех. Ти подаряваш песнички, не ги продаваш. Няма морал в това да сътвориш нещо за душата на детето и след това да му го продадеш. Пропущаш представите ми за конструктивен разговор и идеята за пазар на труда. Голям икономист се извъди. Моята малка принцеса. Време е наистина да преобърнеш представите си за жените. Къде ги виждате, тези принцеси? Загубени мъже такива. Ако аз съм принцеса, тогава искам каляска. Нали караме колата на баща ми? Още е здрав. Казах каляска, а не каруца. Каруцата се кара, а автомобила се шофира. Обиждаш цяла една държава с тези думи. Ами, ако цяла една автомобилна индустрия произвежда каруци, тогава да.
политик. Това е друг разговор. Иска ли ти се да властваш? Освен над мен и над всички останали. А на теб иска ли ти се да те осиновя? Иска ли ти се да съм твоя и майка, и баща, и приятел? И ако остане нещо в мен след толкова роли, да бъда и просто жена, Иска ми се нещо такова. Нали? Но не е това, което си мислиш. Ако си властна жена, ако ми харесва да ти угаждам и за това понякога ти се подчинявам, то това не значи, че съм женчо. Ами тогава намери начин като мъж да изплатиш жилището. Как сам? Ти претендираш да си делова и конструктивна жена. Аз мога само да пиша детски песнички и да правя илюстрации за детски книжки, от които, както се знае, не се печели много. Ами това ти казвам и аз. Отдавна. Добре. Отивам да създавам условия за пазарния интелектуалния труд. Амбициозна задача. И как ще стане това, моля? Понякога си мисля, че си прикрит мъж. А аз си мисля, все по-често, че ти е трябвало да се родиш жена с тази твоя свръхчувствителност и нежна душа. Това е същността на Твореца, а не физиология. Но както и да е. А ти както ще стоиш мъжкото момиче в теб? Вече казахме, като стана политик. За да прокарам няколко закона в защита на романтичните мъже и тяхното изхранване. Да. Ако някой храни душите на хората, то може би хората трябва да имат дълга да съхранят този някой. Всеизвестен факт е, драги, че за всеки един успял творец е стояла една глупава жена, която си е дала младостта, а често и живота, за да може някой да драска фрески по стените или да дрънка на някакъв инструмент. Какъв идиотски анализ! Микеланджело е зографисвал стените на Сикстинската капела, а Галилео, за да види мястото ни сред звездите, е бил хранен от една всеотдайна жена. С извинение. Обидна ми е една такава съдба. Нямам изобщо намерение да съм такава загубенячка. Добре, стани политик. Но политика няма личен живот. Няма любов. Няма право на лични пристрастия. Има право да мечтае само глобално. Признах. Тези разяснения малко ме объркват. Кого объркват? Мъжа в теб или жената в теб? Жената в мен има нужда чисто и просто от един богат и представителен мъж. И тук отпадам от играта и по двата показатели. И по много други показатели. По-рано казваше друго. Бях много млада и много глупава. И аз. Според мен, нашите взаимоотношения са приключени. Напускам те. Фатален ден, фатален час. Все търси знаци от съдбата. Няма такива, не разбрали. Звучи малко международно. Имам кофти предчувствия. Ако е банков чиновник, убий го. А ако е някой приятел, на който дължиме пари? Ще се омъжа за него и ще ти изпростим дълга. О, конформизъм! Твоето име е жена. Ти пък откъде се взе? От нищото? Глупости! Качил се е по пожарната стълба. Прозорецът беше затворната. Той влезе през стената. Хайде, чупка там, тук няма пожар. Напротив. Голям огън гори в този. Къде? Къде е пожарът? Къде е пожарът? Ще души. Къде е този фатален пожар в нашите души? Дали имам и проблемите? Дойдох да обсъдим вашите съдби. Този от банката. Така звучат, когато не си погасил дълговете.
сте от банката, може да си вървите. А ако съм от банката? Пак може да си вървите. А ако съм съдбата? О, вие сте онзи хако, дето ми звъня. Не ви ли пратих вече по дяволите? Не ви ли отговорих, че вие ще отидете по дяволите? Имате ли някакви пълномощни? Какво и кого представляват? Защото разговорът и без това звучи малко така, нали? Да. Аз представлявам небето в частта му на експеримента с вашата цивилизацийка. Аз казах ли ти, че този е хако? Ами, значи още повече трябва да сме внимателни. За коя цивилизацийка говорихте, моля? Тази на вашата планетка. Просто ме дразнят тези определения. Явно се възприема като представител на някаква висша сила. Която баба ми наричаше Бог. Баба ви беше свясна жена. Тя правеше разлика между добро и зло, между ангела и дявола и почиташе него. Него? Кой него, моля? Него. Началник. Бог няма. Значи няма и ангели, или поне аз не срещнах такива. А за дяволите си имам теория, че ние хората сме спестили доста усилия на този там началник, който и да е той, за да създава дяволи. Защото всички хора в подстъпките си приличат някакси на дяволи. Пустете и малко сме притеснени от банки. Добре, да, много сме притеснени от банки. Това е ясно. Друго? Аз съм притеснен, че тя иска да ме напусне. Така и ще стане. Хайде сега, няма ли друг изход? Когато няма друг изход, има второ начало. Той е шанс. Кой може да го даде? Аз? Но това значи друга съдба. Якакъв конструктивен диалог се заформи между двамата. Фантасмагории. Смяна на съдби, скокове във времето. Хайде, аз тръгвам и ви оставям да си говорите за научна фантастика, защото от празнословие до тука ми е дошло. С Бога! Искаш ли да си родим дете? Какъв идиот! Непечеливш, непресметивен, смотан, далеч от красавец. Пълен неудачник. Аз му казвам, че го напускам, той ще ражда от деца. Разбирам, че на вас ви трябва проспериращ красавец. Просто не ипотекиран мъж. Който може да я обезпечи материално. Вие да сте виждали жена, която не иска друго? Ами защото... Добре, читате го за уреден, но... Не, тази няма да стане. Няма да легна с никого срещу облагите му. Не. Не. Дявол да го вземе, и къде го докарахме? След малко ще се занимая с вас. Нека първо да приключа с госпожата. Госпожата приключи с вас. Нито тялото си ще ви дам, нито компанията си. Не ви искам тялото, а относно компанията. Аз съм си самодостатъчен. И това доживях. Ай, пари няма да ви даде. Естествено, че кой е виждал от жена пари? Въобще нищо. Ама въобще нищо не правя против своето желание. Добре, де. Каква е сделката? Аз материализирам мечтата, а човекът ми дава душата си. Колко сутия! Не мога да повярвам, че присъствам на този разговор. Присъствате, а сте още и свидетел. Това ли била сделката? Нищо срещу нищо. Смятате ли? Ами то е ясно. Душа срещу мечта. Сборът от две нули. Резултатът. Материализирането на мечтата. Ето, скъпаняци! Вземете душата ми. Само не ме занимавайте повече със себе си. С сметки, с банки, с неудачни съдби на недоказани творци. Просто се подпишете, че сте ми дали душата си срещу тези ваши желания.
нищо не подписвам. Нали беше нищо за нищо? Ей! Не ви ли е интересно да разберете? Изведнъж ще имате друга съдба. Сигурна съм, че това е невъзможно. Но така или иначе нищо за нищо. Хайде, къде да разписвам? Но искам да съм друга. Мадам, просто се разпишете във въздуха и това е достатъчно. Абе, защо се занимавам и аз с вас? Но добре, хайде, че бързам. Тук, по-долу ме. Ама какво подписаш, не дей? Това е съдбата, нали? Да. Тя е мъртва. Нещо не се получи. Просто се оказа, че в душата й няма здраво място. Да, в противен случай, ако имаше поне мъничко здраво начало, щеше чисто и просто да си поеме по новия път, добър или лош, но... Господи, оказа се дефектно. 150% склонност към прелюбодеяние, 170% мъжки амбиции, 402% черна неблагодарност и Господи, 5 цифри на число в проценти алчност. Да, жена, ама алчност, голям конфуз. Искам тя да е жива, ако ще да ме напусне 3 пъти. Защо ти, като имаш скандали и раздели, огромни дългове и нямаш нищо, с което да я задържиш? Нямам нищо, но имам любовта си към нея. Все още имаш и душа, ако искаш да преговаряме. Защото тялото, което не всички харесват, което не всички жени харесват, душата и тялото, какво противоречие? Казвах аз, Господи, че това ще донесе големи неприятности. Добре, не коментирам повече. Няма ли кой да помогне? Да й промени съдбата. Аз съм съдбата. Аз съм съдбата. Нали? Тя си избра тази съдба. Внимавай каквото си пожелаваш, защото то ще се сбъдне. Тъй ли беше? Боже, ако те има... А сега внимавай. Има го, вярвай. Като го има, защо позволи да вземе живота й? Просто душата й се оказа дефект. Няма ли кой да помогне? Да й върне живота? Но тя не е мъртва в медицинския смисъл на думата. Това е състояние страничен ефект. 35 литра течности, 10 кг кости, 8 кг плът, а не мъж и 21 грама душа, но дефектна. Няма ли кой да помогне да й върне живота? Стани и върви! Поеми по пътя на поисканата от теб съдба! Човек се оказа един божествен каприз. Един гениален, но недовършен експеримент. Извинявам се, Боже, за сквернословието. Извинявам се. Помогни, че се изложихме някакси. Ще оставя тук до капандурата на чист въздух. От тук тя обичаше да гледа покривите на града. Абе, не ми се вижда много уравнесена в това състояние. Благодаря на съдбата, видях, че поне мърда. Това мърдане трябва да е някакъв бонус отгоре, а? Да, защото аз съм просто инструмент на божественото предписание. Може ли по-простичко? Като, например, негов представител по-добре ли? Зависи какъв представител. Какъв представител?
какъв представител. Много е важно, който се явява. Ангела или дявола. Извинявам се за бабешкото определение. Вярно е, вярно е. Да, съдбата може да има различни лица. Давам любов, отнемам любов. Апостол Павел към коринтяните. Давам богатство, вземам богатство. Лука, стих 54. Осигурявам необходимата доза страдание или я смекчавам, предписана от небето. Цитирам. Свалям силни от престола, въздигам унизени. Дозата Пак страдание. Лука, един стих по-нагоре. Дозата страдание. Какъв небесен цинизъм. Като че съм в концентрационен лагер. А разликата между цитираните от вас фашистски лагери е, че божественото наказание е вследствие на деянията и грешките на хората. Слушаш ли ме внимателно? Разбираш ли сега разликата между Бог и съдбата като инструмент на Божите дела? Разликата е очевадна. Дай сега да не се лъжи. Разликата вече е усети жена ми. Съдбата й се представи в ролята на дявола. Значи вие бяхте и сте дявола. Извинявам се, никой не исках да обидя. А каква е моята съдба? Ами, сводката показва, че ти си творец. Творец. Аз съм чисто и просто един занаятчия. Списвач на детски песнички и илюстратор на приказки. А, не. При това от никой не съм признат. Никой не ме бръсне за... Това е моята съдба до тук. Ама на вас ли трябва да обяснявам? Моите данни са верни и точни. Признаци там горе. Имаш добри референции от него. От него. Отгоре. За Бог ли говори? Да не се споменава името му излишно, а да действаме. Да действаме. Трябва ли да се страхувам? Ето ти пълен списък с всички твои произведения. Ето ти луксозно издание на всички твои песъчки и стихотворения на магнитен носител. Това е невъзможно. От кое издателство? С какви пари? Това е само мостра, разбира се, с подкрепата на... Но от теб зависи. Още не са публикувани. Ето ти пакетирани утрешните вестници в 3 държави с блестящи отзиви от мастити критици. Утрешните вестници. Утрешните вестници? Просто не ми се вярват. Ей, страшно нещо сте вие хората, бе. Искате чудо да повярвате в Господ, а когато го имате, не вярвате. А всеки така наречен творец тръби по повод и без повод, че има божествено вдъхновение. Това е чудо. Аз заслужавам ли го, като така да се каже, съм най-обикновен занаятчия. Но гледай се, кой редови човек, така да се каже електорат, има божествено прозрение или божествено вдъхновение? Творец си, защото се съмняваш и страдаш. А останалите човеци бухат чалга, трушат скъпи и ефтини коли, възпроизвеждат себе си и като накрая, какво? Псуват майките на децата си. Не очаквах такъв език от представител на небето. При Твореца се явява изкусителят. Изкусителят често се бърка от Твореца с музика, но това е друг разговор. А при простака се явява ангел. Глупости. При простака се явява дявол. Както би казала баба ми. Така де, за да го накаже. Не, отива там някой ангел, за да му даде това, което му липсва. Душата. Уви,
колко е привилегирован редовия простак. Него го награждават въпреки всичките му дивоти с душа. А съдбата на Твореца е той да е разкъсван от душевни тързания. Много благодаря. Не коментирам това противоречие. Не се меся в божествените дела, защото съм просто функция на тях. Ти си приел съдбата. Страхотно. И идва лично тази функция, за която до сега знаехме, че е съдба, за да ми каже, че музата ми се е чисто и просто едно изкушение. Едно голямо, едно божествено изкушение. Да си умра на съдбата. Значи ли, че вие сега идвате в ролята на изкусителя? Би могло да се каже. Това се казва да се насъдиш на пачи и яйца. Изразът е верен, но зависи от гледната точка. Имам душа. И тя е предмет на интерес на... Абе, тя е подвластна на изкушение. Ако бях простак обаче, щях да имам здраво тяло. Може би дори красиво и желано. Но пък с закърняла душа, отдаване в слой от мазни, пошли желания, алкохол и престъпни намерения. Но пък Бог щеше да ми изпрати ангел, за да ми спаси душата. А сега? Каква е съдбата ми сега? Ами, това, което мога да ти кажа е сега, че ако приемеш край на ипотеките, на задълженията, на криенето от кредиторите, на завичането на заеми от приятели, които поради това ти стават врагове, а и в този случай те самите отново ще ти се натискат да ти станат приятели. Плюс още една гвардия от хора, за които въобще не си подозирал, че са ти почитатели. Фенове ли им казвахте? Фенове. Ти си на това. Казано с две думи, сега трябва да ти продам душата си. Нали? Да употребим израза да ипотекираш душата си. Не. Моля? Казах не. Душата си не продавам на тази цена. А каква е твоята цена? Ама това е просто израз. Душата няма цена. Цената е калкулирана от факта, че тя ще те обича безумно, докато издържи психически. Нуждите са жилови, нали? Това да. Но не на тази цена. Искам да кажа, не искам да я печеля с богатство и обществено положение. Но тя има нужда така да бъде спечелена, така трябва, няма как. Ти откъде знаеш? Ами знам, защото всички жени са направени, създадени, искам да кажа, по една такава матрица. Не искам да съм обичал матрица! Просто използвах едно такова човешко прозрение. Добре, няма да употребявам повече този израз. Какво реши? Сделка няма. Не на тази цена. Аха! Това, което не се купува с пари, се купува с много пари. Така ли да разбирам? Вярно е. Искам да съм млад и красив. Хайде, привлекателен поне. Някакъв чар там, ако може. Няма проблем с исканата харизма. Ясно ми е, че тези издания и утрешните вестници ще ми дадат власт и пари. Само така мога да я спечеля отново. Да ме поиска такъв, какъвто ме е виждала в мечтите си. Договорихме ли се? Сделка няма. Не искам жена без душа. Но тя вече е изтъргува. Това е положение. Разговорът е приключен. Имам контрапредложение. Да го обсъдим. Каква е офертата? Ако смятате, че имам душа, и тя е истинска душа, а не е въздух под налягане, Не е въздух под налягане. тогава ми я вземете. Дойдохме си на дума. И я дайте на нея! Но ти без душа ще умреш. Защо? Ще бъда като хилядите,
и милиони човекоподобни на тази планета. Без душа. Биологичен пълнеж. Ще щъкам безмислено напред-назад цял живот. Не може. Вярно е. Когато на простака му се отнеме душата, той не умира. Продължава да живее като електорат, биологичен пълнеж и служи за социални опити. Но Творецът е осъден без душа да умре. Приемам. Не е в пълномощията ми да отнемам човешки живот, ако не е в плановете там горе. Искам само на нея да я дам. Или. Истинска душа? Каква приятна вселенска изненада. Или. Може и да предложа размяна? Каква размяна? Твоята душа за нейната. Само така можеш да вдъхнеш на жената живот. Само така. Само така, ако това е твоята любов. Тази жена. Добре, обаче имам един въпрос. Да не стана така жена. Няма. Размяната на душата, не на тялото. Приемам. С всички проистичащи от това последствия, нали? С всички проистичащи от моето волеизлияние последствия. Добро юридическо начало. Договорихме ли се? Сделката е сключена. Искаш ли да си направим дете? Господи, извайвай в мене сребърния лебед, на мястото на червия в пръста. В мечтите на мечтите да съм лебед и червей на мечтите след смъртта. Боже, нека найкар крилата бъдат разтопени в жаркия въртоп на слънчевите вихри в небесата и овъглен да падна на земята. Да изживея следващия ти урок.